Добро утро, скъпи приятели! Чудесен ден ви пожелаваме! Днес в нашата рубрика «Стъпки към успеха» отново искам да ви запозная и да ви представя една от нашите участнички в нашите курсове, харизматичната Здравка Димитрова. Здравче, здравей! Здравей, Стояна! Много ти благодаря за поканата. Чувствам се уникално в твоята компания. Да, благодаря. Това е защото ти си в твоя център, сега ще разкажа на хората. Здравка е с нас от 4 години. И при нас завърши Академия за треньори, завърши констелациите, беше ментор в моята програма за констелации. Завършила е НЛП, в нашата VIP група е вече трета година. И Здравчето е един изключително такъв харизматичен и усмихнат човек. И благодарение на тези обучения преди години, 3 или 2, Здравче, си откри център. Колко? Сега вече е трета, направихме 2 години. Да, започва трета година, откакто тя си откри нейния център Щастие в Хасково, в който тя практикува и помага на хората да променят себе си и да променят своя живот. Здравчето е един от най-добрите ни констелатори, но освен това тя практикува йога дълги години, занимава се с тези ангелските купи, или как се казва, лечебните купи. Тибетските купи. Да, въобще ще и дам на нея думата да се представи, защото твърде много от нейните квалификации аз не мога да ги изброя тук на изуз в ефир. Здравейте на всички! Много се радвам, че съм тук със Стояна. Тя е един уникален ментор за мен, продължава да бъде. И винаги разчитам на нея във всеки един момент. Тя винаги е на среща и винаги е с нас. Аз съм Здравка Димитрова, живея и работя в град Хасково. 23 години работя основната ми дейност е шивашкия бранш. Имам цех за ишлеме, шивашки цех на ишлеме за Германия шиме и това правя 23 години. Постоянството, наистина тук постоянството е много важно, защото възход, падение, така, но търсиме винаги баланса. И аз съм човека, който не съм тръгнала през учението, а през кризисния момент, кризисните периоди в живота ми. Те всъщност са ми дали, те са ми най-големият тръгнат, те са ми най-големите уроци, които без да ги учиш, ти достигаш до тази твоя същност. Но много хора през тази криза не означава, че през кризата ставаш много добър. Не, няма такова нещо. Когато виждате лошите хора около себе си, те не са лоши, те просто са страдащи и са останали в тази позиция на страданието. Аз избрах пътя на развитието. Пътя на себе си. Започнах да се отговарям на въпросите, защо така се случва с мен, защо това ми се случи, защо това и така. Постепенно, чрез книгите, има толкова много книги. И чрез книгите започнах с хипноза, после акашови записи, после тибетски купи, с йога практикувам повече от 12 години. И в един момент, понеже чакрите ми са основата на всичко, което е най-важно в целия ни нашия и физически и енергиен свят. Това е съчетание. Не само материалното, тази енергия, ние чрез тази енергия не можем да съществуваме. И в един момент търся нещо из YouTube каналите, където вечно гледам и търся и да видя и да науча. И в един момент гледам Стояна на среща с чакрите. Викам, ти откъде дойде? И как не съм видяла? Нали? И като видях, беше даже току-що беше почнал първия поток на VIP групата. И аз във VIP групата и в това VIP група, какво ще правя там? Я чакай да разгледам. Добре, обаче се записах във VIP групата и като влезнах във VIP групата, като видях обученията и си казах, това е тук моето. Това, което съм минала, беше нужно да намеря точно ментор, който да мога чрез който да трансформирам
всичко това, което не е важно само да го научиш, важно да го приложиш. Да го и приложиш, да го преживееш. Знанието, според мен, трябва да се преживее. Тези всичките хиляди упражнения, дето ги давам, те не са само да, чул го, да, видя го, а да го преживееме през собствената опитност. Точно така. И когато влезнах там, аз просто бях потопена в един поток и изумена, викам, леле, това нещо е моето, това е моето пространство. Нещо уникално. То, докато не го преживеете, няма как да ви го описвам. Защото когато искате да намерите нови хора, нов свят, когато искате да намерите и да търсите себе си, имаме нужда от помощ. И това е страничната помощ. Но тя започва да ни учи как отвътре да излезе тази любов навън. И как да се здобиеме с нашата вътрешна любов. Как да съвместим душата си, центъра на нашата същност и нашия ментален ум, защото той много пъти на изкарва. Ох, тук редовно, тук, там и така. И като започнах тези обучения, влезнах в кой ли не е поток? Треньорската академия. Всичко мина. NLP, ама какво ли не. И накрая констелациите. Като влезнах в констелациите, там вече бях на и съм на това е моето поприще. Това е... Съм казала, ти тези сте едни от най-добрите констелатори, аз затова продължавам да работя с вас. С твоята партньорка, защото вие уникално приятелство създадохте, заедно правите ретрити, сега ще имате ретрит, къде беше на морето някъде на 20 и кой? Да, другата седмица от 24 и 5 сме на морето, ние от 23 ще бъдем там с тези един ден по-рано, нали? Имаме вече записани хора, едно уникално преживяване, както всеки път, то просто няма едно с друго, всичките преживявания. Да, знам, че уникални. Много правите и в последствие ще пуснем линк, който се интересува към техния ретрит, за да може да се присъедините, но освен този, тъй като ние го, сега ти го анонсираш, но не всеки вече има планове, нали? Не всеки може да дойде. Кога е следващото ви събитие? Нашето събитие, следващото, сега наскоро го пуснахме на 22 септември. Те са почивни дни, 22, 23 и 24. И сме отново на Хасковски минерални бани. Там ни открихме енергийното поле, което в тази пещера, в която ходим, и ново раждане, ново начало, защото, знаеш, Стояна, много добре, че много от нашите травми са в пренаталната ни възраст, които ние не ги осъзнаваме, но лично аз много знаеш, че съм работила със себе си, лично ти си ми правила много констелации. Това е, тази преработка е въпросът да се пусне човек в това пространство, не е нищо нужно да прави. Това е, да се добави, да. Това е най-мързеливата терапия, родова терапия, която може човек нищо да не прави, само да се отпусне и да чувства. Свободно, да чувства, да усеща тялото си. Да се освободи, тялото, да. Най-важното, и той може, той ни говори винаги, във всеки един момент. Няма значение кой какво е учил и не е учил. Тялото е нашето... Нашето подсъзнателно. Тялото е нашата връзка с безсъзнателното. Много хора не могат да разберат, че ние около нас непрекъснато имаме досък с информацията. Някои хора го наричат акашови записи, информационно поле, морфологично поле. Може да го намерите под различни наименования, но е истина, че около нас всичко е информация. И когато човек е готов за да даде правилното намерение, намери правилния проводник, вие може да получите отговор на всичко изцеление, на всичко познание, за всичко и най-вече освобождаване. Защото всичко са енергийни полета. Сега работата с рода, егрегора на рода е едно енергийно поле. Но ние имаме и бизнес констелацията, Здравка е бизнес констелатор. Тоест самия бизнес като бизнес има поле и освен това, чрез тези потоци, тялото говори къде е да, къде е не, срещу кое има съпротивление, кое иска да приеме. Могат да се решават чрез констелациите неща от рода на това,
кое пречи на моят паричен поток в бизнеса, например. Защо аз проектирам образа на моята майка върху моите клиенти? Може да се решат неща от рода на коя маркетингова стратегия е по-правилна. Тоест, когато логиката, менталното не може да намери решение, точно тогава, чрез тялото и чрез работата с тези полета, ние помагаме на хората да достигнат всъщност до наистина животопроменящи решения за тях, за семейството, за бизнеса, за здравето. Здравче, разкажи ни за някои твои случаи, тъй като аз знам, че ти имаш изключително много клиенти, и то клиенти, които не са за една сесия. Аз, доколкото знам, ти имаш така клиенти, които дълго време идват при тебе, защото много им помагаш. Можеш ли да ни разкажеш на какви теми те търсят, по какъв начин им помагаш на хората? Хората, които идват за повече време, те идват, искат да отработят и да изчистят най-много себе си, което е уникално, да изчистят живота, да се отговорят на всички въпроси, на всички случки, защо това се е случило. И сега ще разкажа, но най-уникалното, което всъщност е в тази сесия на констелацията Стояна, най-хубавото нещо е, когато всички отговори си ги даде клиента. Аз точно само така побутвам. Ние непрекъсно казваме, че всички отговори са във вас. От нашата школа и от хората, които аз обучавам, никога няма да чуят, аз знам по-добре, аз съм гуру тук. Ние сме обучени, аз обучавам хората, всъщност да ви помагат вие сами да стигате до вашите решения, до вашите отговори, тъй като в човека, както каза Здравчето, в нашето тяло, в нашето подсъзнание, в нашето ДНК, тук е всичко. Да, това е най-уникалното нещо, между другото, в което всеки един човек може да стигне до неговия отговор чрез него. Между другото, клиентите ми са от 18 годишна възраст, най-малкото момиче, до 72 годишна жена, която всъщност искаше да отработи отношенията с починалите родители, защото не се е изпратила по някакъв добър и правоподобен начин и е чула за констелациите. Жената искаше само да отработи майка си и баща си. И което изпитвала е чувство за вина, вероятно, да, че не ги е изпратила по добра. Не ги е почитала, да, точно така, че не ги е почитала. И когато ти направиш констелацията, как се чувства клиента след това? Уникално. Уникално. Той лети и хвърчи, просто казва, не, това не е възможно. Ти какво направи? Не, аз нищо не съм направила. Ти си повярвал. Ти си повярвала, за да можеш да се почувстваш така. И другото, което е най-често, между другото, казуси, ми не се разбирам с сина си. Аха, добре. Значи и почваме. Знаеш, мама, тати, като не се разбираш с мама и с тати, как се разбираш с децата, нали? И между другото, този казус е много често свързан родители, деца в този живот и сега с тяхното взаимоотношение, въпреки че има някои, които деца са взели и са проектирали от родовата система някои чувства, които не са завършени, нали, да ги преживее на изключените. Да, това е нещо невероятно. Аз съм ти споделяла за моята дъщеря, за изключените в рода изобщо, как се получи при нея невербалното и че всъщност това беше нещо, което ме подтикна към този метод и изобщо към създаването, защото при нас ние много вътре работиме с NLP. Разликата между стандартните констелации на Бърт Хелингер и нашите са, че тук се работи с ядрото на личността. Работиме с пирамидата на Дилц и ние преработваме себе си отвътре навън. И клиента много му е разрешено дори да говори, много му е разрешено да се проявява, което дава една свобода на методиката. Искам да те питам нещо друго. Ти по уникален начин съчетаваш твоите тибетски купи, например, с други техники. Знам, че ето Теди пише здравейте. Знам, че Теди примерно го съчетава с нейрографика. Доколко самия метод позволява и чрез другите ти познания, ето по хипноза и така нататък, да си го направиш като твоя лична практика. Защото аз смятам, че всеки терапевт може да добави нещо чрез личната си опитност, тъй като аз знам ти колко дълбоки преработки си направила с баща, с майка, знам, че ти добавяш думи, знам, че ти добавяш част от твоята душа всеки път, когато ти правиш констелации.
Стояна, тук, между другото, тибетските купи са свързани също, това е енергийна практика. Да. Ако нямаш това Самия вътрешно... звук, това е звукотерапия. Да, и другото, което е, че и хипнозата, и рейките, които съм завършила, и кашовите записи, пък и констелациите, вече купите ми са завършени. Аз когато правя купи, енергийната терапия, знаеш какво се получава? То ми излиза като констелация направо. Да, знам, че ти си го направила. На всеки един, да, питам и той излиза и човека идва, ляга и почвам купите да налагам отгоре и звука, който издава купата, аз той усещам вечера. Енергията във всеки един енергиен център. Дали той е блокиран и е малък, дали той е голям и е раздаващ, защото два са вариантите на загубата на енергия в енергийния център. Значи една чакра, примерно сърдечната чакра, обикновено тя е най-силно изразена. Защо? Защото или много сме си затворили сърцето и не даваме любовта си нито към себе си, нито към хората, или пък толкова не е отворена тази чакра, че даваме всичко навънка и то нищо не остава. И ти даваш непожеланото добро, никой не ти го иска и вика, що така бе ми стана с мен? Ими, за какво даваш? Нарушава се закона на баланса, на даването да, и на получаването. Балансът е нарушен. Пак е вътре. По същия начин е и когато изразяваме изключително голямото щастие. Много сме щастливи. Димитрина пише, може ли координати на центъра в Хасково? Да, ще пуснем координати. Тук Силвето Стоянова те поздравява, пише, здравейте, прекрасни, обичам ви. Те ви казва, констелациите са най-бързи и дълбок метод за преработка на родовата система, за намиране на себе си, за по-добър живот, не само на своя, но на потомството. Дани Тодорова от Първата академия за треньори, тя те поздравява. Скъпи приятели, задавайте вашите въпроси. Ето къде се намира център, аз съм от Хасково, да, ще пуснем отдолу в линк на Здравчето контакти, както за центъра, така и за ретрита. Ние обмисляме заедно да направим също някакво, не знам как и кога точно ще бъде, но ще има констелации на живо, тъй като те с тези много ми помагат на мене. Ще имаме някакво събитие. Така че Здравче има голям интерес. Скъпи приятели, моля, задавайте въпроси. Здравче, според тебе, откъде трябва да започне един човек, когато желае да работи върху себе си? Вече ти каза много правилно, че болката всъщност е нашия най-голям учител. За мен е, аз много пъти съм разказвала, че най-драматичната история в живота ми беше смъртта на моя баща, тъй като аз него най-много така, като дете го обичах, идеализирах го и в един момент, когато се оказах на този свят без него, за мен беше много трудно. И се появиха първо гнева, болката, отричането, на кого ме оставяш. Това естествено идва от егоизъм и от желание да го задържиш човека и тази душа от светлина. И за мен също болката беше най-големият учител. Но когато ние се намираме в тая болка, какво е първото нещо, което трябва да направим? Първото нещо е да се обърнем към себе си и защо. Тук става дума за енергийна чистота. Както всяка сутрин искаме да си изкъпим тялото, е добре да започнем да вземем да си изкъпим и ума. Да започнем да следим какво мислим и какво чувстваме. Стояна, в твоето обучение, във всяко едно твое обучение, което направо като фония и така не наливаш в мозъците, с пушката отзад, нали, с автомата, не съдим, не съдете. Не, значи това нещо, повярвай ми, няма такъв човек, колкото и да е благороден, каквото и да е, понякога да не влизаме в осъдителната част. Но въпросът е веднага да излезем от там. Веднага да приемем всяко нещо, това, което не се е случило, и ако искаме да разберем защо, нека да потърсим помощта на всеки един, няма значение на който и да е от нас. Да потърси, и когато не всеки може да излезе сам и от това състояние. Много е голяма преработката от книгите. Ами книгите, всички книги на Стояна, само тук в Център Щастие, ама всяка една книга се продава. И трябва да ти кажа, че на всеки един клиент, който дойде тук, мъж или жена, има точно определена книга. Само една, която
Предлагам да си. Съгласна съм, да. Аз тези книги ги създадох точно защото не всеки може да отдели дори 50 лева да си купи обучение, въпреки че смятам, че чрез самото обучение, когато хората имат домашни, които трябва да ги предадат, тогава да. Съм сигурна, че са направили практиките. Иначе в книгите има изключително много, но дали човека сам може да контролира себе си и да го направи, тъй като знаеш, че промяната идва чрез действието. Колко хора са прочели един вагон книги? Колко хора са изгледали 100 курса, примерно, или гледат непрекъснато такива YouTube видеа? Но всъщност истинската промяна започва, когато ти върху себе си отделиш време и започнеш да правиш тези преработки. Аз си спомням, ти след констелации така грееше направо. Да. Това наистина е водещия метод при тебе. Да. Много. Ще споделя и за моята лична драма с баща ми, но понеже ме питаше за клиентите и за работата, много интересен момент, в който искам само да споделя няколко неща. Примерно, младо семейство, мъже и яби, младо семейство, имат си дете, тя почва да яде бой още от бременна, когато е. Обаче, какво се случва? Майката се е разделила с бащата, защото е бита. Защото е бита. Обаче бащата се жени за друга жена, живее в мир и любов с тази жена. И аз си викам, мила, прекрасна, ти просто си привлякла. Той е отхвърления бащата, защото той е отлъчен директно. Привличаш този мъж, за да ядеш бой, не че заслужаваш. Не си заслужила. Да видиш баща си, да го приемеш. И защото много добре познавам, нали, семейството, казвам, с нищо не си го заслужила, ама с нищо. И той не е човек, който посяга. Той не е човек, който посяга. Но за тя привлича точно човека, който да изеде бой и после да се разделят, нали. Но тази преработка, когато се отработи тази програма и когато се приеми този човек, еми няма да го срещаш този мъж и този партньор, защото има много повтарящи модели, които след не са преработени. Първия лош, втория по-лош, третия още по-лош. Точно това казвам, че ти, ако не обърнеш внимание, аз съм направила безплатни видеа за основните закони. Обаче хората, само като го слушат на видео, не могат да го разберат. Точно затова е безценно участието в курсове или лични преработки с терапевти като Здравчето Теди и другите наши сертифицирани треньори, защото те виждат къде в момента е нарушен този баланс или иерархия, или има неприемане. Това е изключително ценно познание, но за съжаление хора, които само от безплатно видео много трудно може да се разбере като динамика, защото при нас хората се обучават чрез практика предимно. И друго устояване искам да споделя, пак относно боя. Когато са малки децата и са бити, независимо дали момчета и момичета. Имам такива клиенти, които нямат си на идея как отработваме. Те привличат партньори не да ги бият, като мазохисти привличат да ги тормозят или някой да влезе толкова в... Не, влюбена съм в този човек. Ама ти си влюбена, защото... Независимост, да. Разбираш, тя не е бита с бой, нали, физически, но тя страда и е всъщност бита по този духовен начин. Тя не се чувства свободна душата, за да се чувства щастлива. По същия начин и мъжа, който е бит до... Голямо дете е бит, нали, от родителите си. Той търси партньорки, с които непрекъснато да го мародерстват. Това не е неговата партньорка. Обаче той казва, разбираш ли, обичаме и направо кълъм и непрекъснато. Да, защото прави проекция на майка и баща. И цялата идея е точно, и Здравчето ще ви каже всички хора, които са работили с констелации, че всичко започва от майката и бащата. Ти каквото и да имаш да преработваш този живот, първото нещо е да обърнеш внимание на отношенията с майката и баща ти. Обаче, за съжаление, много хора, не, всичко ми е наред с майка и баща ми. Супер ни бяха отношенията, нали? Това ми е любимо. Ма какво? Направо майка ми и баща ми бяха уникални.
Да, те може да са уникални хора, аз не оспорвам техните личности качества. Но тук работиме с тебе като дете под 10 годишна възраст. Няма дете без претенции, няма дете, което никога по никакъв начин да не се е почувствало, нали, наранено или от нещо лишено. Ние тук работиме с нашата психика и работиме с това да намериме къде в полето, къде в йерархията, някъде може и да не е лично при вас, къде е нарушен самия системен закон, защото те са три, даже са повече законите, ние това го следиме на констелациите. Понякога детето хипер протектира майка си, нали, примерно става партньор за майка си или става като символична жена за баща си и трябва сертифициран констелатор да установи тази динамика. Стояна, това са много чести случаи и при жените, и при мъжите. Ами тя на 38-9 години стои в къщи и тя буквално се е оженила за татко си и се гледа с него. И как да стане тая работа? Другия момент е като аз споделям, че ето, примерно, в нашето семейство не е имало побоища, но аз също съм ти споделяла, че баща ми, за да го идеализирам, аз съм се поставила там на мястото до баща ми. После очудващо ли е, примерно, че трудно се намират партньори, нали така, когато мястото до човека, човек не е на неговото място в системата, той всъщност не може да получи любовта, парите и здравето. Това много често го обяснявам. Че човек, ако има липса, примерно на пари достатъчно, на любовен живот до него, хармоничен с партньора, или ако липсва здраве, т.е. има здравословна симптоматика, това на 100% е нарушение от законите. Това е най-бързия начин да разберете. Имам ли достатъчно пари, здрав ли съм в момента и в хармонични отношения ли съм с всички? Дори и с един човек да не сте в хармонични отношения, това означава, че някъде някой от законите е нарушен. Емоционалното състояние, да можем емоционалното състояние да си следиме и винаги да го усещаме чрез тялото. И това чувство, което не ни резонира и не е добре, то или не е наше, или идва от някъде, или да си намерим отговорите, или да потърсиме помощ. Нали? Защото аз искам да ти кажа, че много хора имат с една-две констелации и изключителни големи резултати. Големи резултати. Искам да ти кажа и още една драматична история, което много често се случва също. Жена има двама мъже. Обича си мъжа, обаче си обича и любовника. И казва, не мога нито без един, и без другия. Обаче какво се случва? Тя има първи мъж, има си любовник, разделя се с първия си мъж и ражда едно дете, жени се за любовника, пак ражда второ дете и пак се намира любовник. И казва, не мога да живея без него. И дали пак да се разделя и да ходи пак с любовник. Значи, такъв драматичен повтарящ модел. Нали? Uh-huh. И почваме да правим констелации. Еми, всъщност, оказва се на констелацията, че тя е била в някакви такива като хареми и в два различни, за да могат да бъде използвана от двама такива султани или сутеньори или нещо такова е било и да не може да се привързва нито към единия, нито към другия. И само след две констелации се срещаме и ти казвам, много сме добре с моя мъж. Всичко потръгна. Освободила се всъщност от тази необходимост да има още някой. Така че не бива да бъдат съдени нито мъжете, нито жените, когато изневеряват. Трябва да се търси причината, откъде идва. Има причина. Дали е в сегашния момент. Наскоро случай, точно пак същото едно момиче, което непрекъснато е между двама, и тук пък се оказа, че това е на майка и такава голямата любов, за която тя не се е омъжила. И всъщност тя проектира непрекъснато. Доброто момче беше като баща й, а лошото момче беше на майка и тази любов, нали, се появява като фантом. Много е интересно и всички хора, които има неща, които не могат да си обяснат, пак казвам, няма логическо обяснение. Нали, ходят насам натам и не могат да получат логическо обяснение. Според мен констелациите дават много точен отговор и много бърз отговор и много бързо наместване на полето. Ето, здравчето пак ви казва, след
1-2 сесии при хората има такава драматична промяна. То е една лекота, една усмивка, летят все едно, подреждане. Така че за мен това е нещо невероятно. И всеки, който има възможност, трябва да си го подари. Здравче, разкажи, моля те, с какво ти бяха полезни нашите курсове, освен консталациите, защото съзнавам, че това ти е любимото на тебе. Много да. Ами ви сега, значи във всеки един курс има много богати и смислени обучения, NLP-то, абсолютно всички, NLP практик експрес. Да поставим лични граници. Ние не знаем какво значи да поставим лични граници. Ние в конфликтна ситуация не можем да излезем отстрани, както казваш ти, като полицейска сватка и избори, да, каквото се е случило, и влез вътре, за да го промениш. Ако ние разберем, както и всички тия пирамиди на Дилтс, пък на Кахман, да не говорим там. Ей, това беше моята роля. Оле, колко много... И обичах тази, защото ако не беше се развела, той ако не беше втори баща, защото нямам първи, той не му е погледнал. Жертвата, да, и спасителя, съчетанието. Да, но кой да ти каже на ние години? Бях се изкупила всичките, бяха няколко книги, даже едната я нямаше и по магазините в тия другите книжарници, отровните родители, като я четах, че като си открих, вместо да гледам за моите деца, внучета, нали, да видявам себе си, като открих майка ми, баща ми, и като видях, като почнах да треща на майка, я ла, тук сега да ми кажеш. Аз мисля, че ти е било като чувство, нали, че... Тя е жертва. Тя е още по-голяма жертва. Аз склада съм, като майка ми е жертва. А майка ми е много добра. Да, тук въобще не съдиме, хората, те просто взимат някакви ролеви модели. Те откъде майката и бащата са се научили да живеят по този начин и въобще да реагират. То тогава нямало констелации, не е била толкова достъпна информацията, нямало интернет, те хората са били на ниво оцеляване. Но въпросът е, че вече ние сме в друго време. И ако човек не разбере, аз искам, нали, в момента изпитвам болка и аз искам да спра да ме боли, той трябва да приеме, че има помощ, има информация, лесна, достъпна е, доказано вече, и да отиде при специалист като Здравчето или ето тук на ретритите с Теди, да се довери на професионални курсове и да започнем да работим отвътре навън. Защото външната вселена всъщност е проекция на това, което се случва в нас. Аз толкова се радвам, ето Здравчето си откри нейния център. Тя откри в себе си тези способности да помага на хората. За мен това е смисъла. Защото България е изключително енергийно място и тук има много хора, които са лечители, хора, които са чисти божествени проводници. И когато този човек повярва в себе си, получи необходимата информация, той може да помага на другите. Аз съм чувала много положителни отзиви за твоите констелации. Въобще ще ни разкажеш ли за купите? Да, за купите. Това е енергийна практика всъщност, която като направя първия сеанс, според зависи каква е дисхармонията и блокажите по енергийните центрови и системата. Има някой път един-два сеанса са достатъчни, примерно на седмицата веднъж. Ако е по-силен блокажа, може малко по-кратко да бъдат интервалите, но самите купи, те действат и на физическо ниво, и на физическо. Те отпущат... Да, за този звук е вибрация, те лекуват, да, космическите звуци. Да, а на енергийно ниво няма как човек с няколко две седмици и три да се изправи да каже, аз имам уникалната енергия. Тук след няколко сеанса човек има толкова много енергия, че забравя да каже, аз се събуждам без енергия. Ми, да, източва си някъде енергията, естествено, но след сеанса той разбира къде има са блокажите. Защото аз обяснявам, тук имаш блокаж. Тази е емоцията, която изпитваш, тя идва от еди къде си. Върху това е важно да обърнеш внимание и да поработиш. И казвам, всяка една негова емоция, която той... Ти пък откъде знаеш? Откъде знаеш, да.
Ти пък откъде разбра? И трябва да ти кажа, че на няколко вече много често и виждам и усещам и точно такива травми от преди на една от жените. Казвам, тук има смъртен случай, който има смъртен случай, който нещо и то на жена. И тя, знаеш какво ми казва? Ами да, има една баба, която се е самоубила и никой не знае защо. Е, точно с това трябва да се работи. И знаеш ли какво всъщност правихме констелация с нея? Каква беше казуса с нея? Ами, тя живее с мъжа си, имат си детенци, всичко е било окей, обаче когато ражда детето, тя не чувства любовта на мъжа си. Това пак идва от родовата система. Такова няма липса на радост. Много често, това също е един от има казусите. Забрана. Има забрана на радостта, защото нямаш има право и да такива ограничения. Да. На мъжа. Да, защото при нашите баби, примерно, мъжете много често на война са отивали или по някакъв начин не са били близко до семейството. И дори да се зарадва, има такова ограничение, че после много ще плаче. И има като забрана за това нещо. Да. Изобщо много е интересно. Да, слушам. Да, и още един случай, който също много е интересен. Идва една жена за констелация с паника так. И казва: след 20 години живот, мъжът ми започна да пие. Аха, викам, добре дошла в клуба. Баща ти пиеше ли? Ами, да. На колко години беше? На 5. Ем да, ама той ми е много добър. Знаеш колко си го обичам? Викам, добре, хубаво, обичай си го. И с тази жена, какво откриваме? Че точно какво тя привлича този мъж след 20 години да започне да пие като баща и, защото те въпреки са живи майка и баща и, той вече на възраст не пие, нали? Сега пиенето вечер в такъв компания, битов да, влизам, на това не е чак толкова бройно, обаче пък зависи какви са последиците след алкохола, чашка или две, нали? И тя е замръзнала в 5 годишната възраст в този страх и неприемане на алкохола. И мъжът и започва да пи. Викам, добре, кога пи? Вечер. Е, хубаво, де, какво? Дама почва се заяжда. По същия начин, както баща я постъпвал към майка й. И след години той отива и той започва да работи в чужбина. Тя стои тука. И изпада в панически атаки, обаче заради него, защото друг е виновен. Започнахме да работим, тя си направи практики с майка си, с баща си да си говори като констелация. Тя не знае какво е това. Да ги приеме, да им благодари, да си иска прошка, да им даде прошката. Прошката е нещо уникално. Ние си мислиме, че прошката е най-вече с нас самите, нас, ние да си простим, че сме страдали. Толкова нещо, за нещо, което другия не може да го даде. Той не знае. Той няма го това нещо в съзнание. Дали е партньор, дали е баща, майка, деца, няма значение. Просто прошката е нас да освободим от себе си. И след няколко констелации Стояна и накрая с личността, нали, аз и личността, защото къде да живея, тук ли, там ли, в тази къща, тук ме задушава, да, ти се задушава, защото не можеш да приемеш бащата. Не... И случва се чудесно, просто нещата потръгват, тя започна да ходи при него в чужбина, ходи, връща се съвсем друга и даже вика, сега ще ходя пак, бях тук, искаме една среща, само за така, само за така. Но това е уникално, абсолютно всички казуси са по учебник, това, което си научила, по всичките тези обучения и във всяко едно обучение. Няма човек, който да няма нужда от едно обучение. Сега това обучение, което водиш, аз съм всемогъщ. Тук не става дума за пари, хора. Става да, дума изобщо не става просто за пари. Щастието е, докато не отразим любовта към родителите, които не са ни гледали.
А родителите, които не са ни дали всичко, искаме да те да ни дадат и те да ни са длъжни, ами вие ще се чувствате длъжни. А това е нещото, което... Цялата идея, че от родителите ние сме получили живота и това е достатъчно. Каквито да. И да са били, а когато вие се сърдите на родителите, вие се сърдите на живота. Вие се сърдите на света като цяло. Ето виж сега тук нашите любими Даниела Божичкова, само този, който се е докоснал до констелациите, видял тяхната сила да разчистят блокажите и пречките по пътя към щастливия живот. Благодаря, Дани. Аксиния, здравейте, прекрасни, правите изключително ценни неща от душа и сърце и правите света по-хубаво място, адмирации. Благодаря. Димитринка Димитрова, много полезно, интересно видео. Благодаря. Стояна, кога ще има с теб констелации на живо и къде? Скъпи приятели, много ви благодариме за интереса. Здравчето ще пусне нейните контакти с тяхните събития, а ние ще ги обявиме, ще имаме живи срещи септември и октомври в Пловдив и в София. Допълнително ще ви пусна информация, но наистина това е този метод е нещо, което много дълбоко променя вас като личност. Аз се доказва, аз съм се могъше нещо уникално. Наистина с голяма любов съм го създала това обучение. 30 видеа с 10-20 часа практика за 100 лева. Само човек, който не цени себе си, не би инвестирал, защото това е нещо, което наистина ви променя отвътре. Който иска да започне, вземете си една книга, запишете си една сесия, инвестирайте в себе си, защото вие сте най-важното нещо, което имате. Вие сте най-важното нещо, което имате. И сега вече да приключваме нашия разговор. Здравче, ще те помоля да дадеш един съвет от твоята опитност на терапевт. Какво би посъветвала хората? Какво да направят? Как да променят живота си? Доколко е важна любовта към себе си, изобщо вниманието към себе си? Защото ние сме възпитани така, че нашата личност да бъде на края на всички иерархии по важност. А аз като искам, ти си ми пример за човек, който наистина е променил себе си, отношенията, създава своя център щастие, помагаш на хората. Ще те помоля за така последно изречение към нашите зрители. Ами, първото, което е, аз съм ти безкрайно благодарна, че с твоя помощ открих център щастие, с твоя помощ отработих баща ми, защото той е свързан с бизнеса и с партньора, естествено, нали? Да. Което беше много голяма драма, между другото. Човек, който не те е гледал, който абсолютно не се е грижал за тебе и в един момент се наложи, когато жена му почина, аз да се грижа за него. Стояна беше много близо до мен, подкрепяше ме през цялото време. Имах супер много и гняв, и съпротивление, и обиди, и какво ли не. И точно споделяхме. Уж вървим в духовното си развитие. Да, ние сме човешки създания, човешки чувства. Отработих го с толкова много любов и искам да ви кажа, че когато изпълните сърцето си с любов и да усещате вътрешната, вашата любов, тогава сте отработили майката и бащата, тогава идва всичко и, хубаво и хората около вас ви заобикалят само положителни хора, положителни емоции. Това, на което го наричаме лошо, просто виждаме колко са страдащи хората. Ако можем да им помогнем, добре, но няма да резонираме на техните лоши отношения, ако такива ги имаме за момента. Другото, което искам, Стояна, да дам хора, ако искате да оставите наследство на вашите деца, нека да отработим всички наши чувства, чрез гештал молитвите, чрез обученията на Стояна. И е добре да имаме винаги по един ментор, винаги на който можем да звъним. Здравей, може ли? Това ми се случи. Винаги можем да разчитаме на този ментор. И дайте наследство. Едно чисто родословно дърво. Каквото е било зад нас. Можем всичко да променим чрез сега. Като приемем с любов миналото, приемем себе си и събитията и случките, ситуациите такива каквито са. Когато в сърцето има любов, то всичко е любов наоколо. Благодаря ти и здравче за тези уникално силни думи. Така че, скъпи приятели, обичайте себе си, работете върху себе си и много я подкрепям. Здравчето, че най-доброто наследство, което може да оставите на децата си, не са милиони в банката или някакви материални неща, чисто родословно дърво.
Спомена за майка, която ги обичала, спомена за силна подкрепа и най-вече чистота на мислите, чистота на чувствата, благодарност и любов. И Надявам последно, се. извинявай, нека да приеме сърцето като един хотел голям, в който в нашия живот има всеки запазена стая. Никой не може да влезе в стаята на другия. От много, може би не знам откъде ми е дошло това, от децата са били малки, винаги съм го казвала на тях. И децата сега, моите 5 внучета, като ме питат, ама кого обичаш повече? Казвам, сърцето има много стаи. Той е един хотел. И за всеки има запазена стая. Точно така. Бъдете с широко отворено сърце, обичайте и бъдете обичани, бъдете благословени. Ви очакваме на нашите обучения. Продължавайте да се развивате. Вълшебен ден на всички! Благодаря, Стояна.